Това видео обяснява ретроградното осветление. Ретроградното осветление е подходящо за разглеждане на белези на роговицата, чужди тела, отток на роговицата и появата на финни кръвоносни съдове. При ретроградно осветление се изследва областта на роговицата, върху която пада отразената светлина. Подобно на индиректното осветление се задават широк шпалт и средно увеличение. Ъгълът между осветлението и наблюдението трябва да бъде относително голям. Фокусира се върху роговицата и се съблюдава реградиентната осветена част. При високо увеличение, зоната, която съблюдаваме, може да изчезне от фокуса. И за да се върне, наблюдателната зона в полезрението, осветлението се освобождава. Ретроградното осветление може в началото да се упражнява с поставени цветни лещи върху окото. И накрая кратко резюме на това, което трябва да настроим за ретроградно осветление. Среден шпалт, средно увеличение, голям ъгъл на отклонение между осветлението и наблюдателната колона, фокусиране върху роговицата. При високо увеличение отделяме корпусите.